Здравейте, миличка, аз казвам Мили, това е седмото ми клипче. Здравейте, не аз казвам Аси, това е третото ми клипче. А днес ще играем на игра, тя се казва Сподели Сподели думата. И тук сме приготвили играта. Да. Тя ще бъде първа. И да й обяснявам. И да започне. Смаже, къпе се снег. Вода? Главата. Шампуан? Не. До там си. Сапун? Да. Добре, сега е тя. Дъж, сега да трябва да стане. То е синьо и е дълбоко. Море. Не. Вода. Топло. Много си топло натам. Почти си стигнал. Добре. Може да плуваш, но е доста дълбоко. Вода. Не. Много дълбоко. Много. Басейн, море. Не. Чак не може да плуваш там, не знам. Добре, първата буква О. Океан. Да. Сега е тя да започваме. Ти го отваряш. Отваряш го. Да. Отварям. Чанта. Не. Отваряне на... Сапун. Не, отваряш го. Отваряш. Това е. Отваряш. Не знам. Отваряш. Ето вие да видите. Отваряне. Не знам. Отваряне на подарък. Подарък. Да. Yes! Сега съм аз. Започвам. Чакай, ще... Така, един момент. Добре. Там има числа. Понякога е кръгло. Понякога е кръгло. Има стрелки. Телефон. Стрелки. Телефона стрелки ли има? Часовник. Да. И сега тя да започва да бръш. Да. Тя има гърба. Гърба. Жираф? Не, гърба. Гърба има. Човек. Две гърби. Две гърби. Тя е на цвят кафяв. Мечка. Не. Е, какво? Започва с буквата К. Ето вижте първо вие. Ето. Виж сега. Тя е кафява, има две гърби. Едната е голяма. С К, нали? Да. Камила! Да. Yes! Сега И тя. сега съм аз. Започвам. Тръж. Едно. Чакай малко. Какво е? Ара. Това е, понякога е дълго, е шарено. Шарено. Да. Понякога. Шалът е шарено, е не. Ето вижте. Той е дълго и е шарено. Шарено. Ето, езикът му е така. Я. Да. Да започнем сега. Чакайте малко.
Тя лети. Тя лети. Не, тя не лети. Шапка. Коси. Гребен. Гребен. Коси дълги. С нея правиш. Коси. Преса. Не. Преса. Не. Вижте какво е. Коси правиш дълги с нея. Коси. Пенка? Да. Yes. И сега сама да започваме. То е оранжево. Има вътре картофки. Да. Има картофки вътре. Е много вкусно. Много. Покажи на хората. Портокал. Не. Лимон. Портокала или лимона. Вътре има ли картофки? Аз съм. Мусака. Да. Така е тя. Чакайте малко. Четеш? Не, ти четеш. Книга. Да. Лесно. Сега съм аз. Да. Това е една снимка с пръчка. Да. Прави се с нея снимка. Що е това? Селфи така. Не. Дето има пръчки да слагаш телефона на едно место, казах селфи натър ли? Не. Не съм вижда. Селфи... Пичер ли? Предаваш ли се? Да. Селфи пръчка. Сега съм Тя аз да го видиш. Гледа се в него. огледало. Wait. Сега е тя. Старт. Давай. И това беше в нас. Добре. Ако ви харесал клипа, дайте палец долу. Ако не ви хареса, обаче надолу. Разбира се, че няма Няма да да се се сърди.